Гояния, Бразилия. Наречен на името на племето Гояни. Коренните му жители обитавали тези земи. Според някои изследователи, то означавало еднакви, в смисъл хора от един и същ произход. Гояния се наричала една епическа поема, написана от Мануел Лопес де Карвалю през 1896 година. Това всъщност е нов град. Изграждането му започва в 1933 година с цел да стане център на земеделска провинция. Името му е избрано с конкурс същата година, организиран от местен вестник. Били предложени имената Нов дом, Гоянополис, Свободен град, Гоянезия и т.н. И накрая е избрано Гояния, предложено от професор Алфредо де Кастро. Прякорът му е столицата на саваната.